Първи оратор ще бъде съпредседател на Движение Обществен натиск Кирил Чуканов, млад на 32 години, достоен, храбър, смел мъж, който го виждате навсякъде. Това е бъдещето на България. Възпитани, умни, интелигентни и смели мъже. Точно преди 26 години на Орлов мост бяхте 1 милион и аз бях на 32 години. Не съм допускал, че 26 години ние пак ще бъдем тук и ние пак ще искаме нашата мечта на демокрация, защото тя беше подменена. И днес живеем в най-позорното време на подмената. Кирил Чуканов. Скъпи приятели, съмишленици, съратници, достойни хора, благодаря на всички, че сте тук. Провидението отреди за нас да живеем в несигурни времена, в интересни времена. Пред Европа има две големи заплахи от изток. От югоизток – ислямския тероризъм, ислямизма, от североизток – неосъветския путинизъм, който иска отново да ни зароби. Специално за нас, българите, обаче има една още по-голяма заплаха, свързана с Кремъл. И това е петата колона на Путин тук. Това е вътрешния враг. Този вътрешен враг е поял практически всички български държавни институции, по-голямата част от политическите партии, огромната част от уж независимите медии. Много често казват: оставете ги, ние сме осигурени, защото сме в НАТО и в Европейския съюз. Да, това е така, но тук просто ни се сервира, промотира, за съжаление, от много официално ниво, често един лъжа, един псевдо-евроатлантизъм. Питам аз, какъв е този евроатлантизъм, който допуска петата колона безнаказано да безчинства, да заплашва с война, с насилствено изкарване на България от Европейския съюз и НАТО? Къде е ръководството на МВР? Къде е прокуратурата? Чии институции са те? На България или на някого друг? Какъв е този евроатлантизъм, който издига на най-високо равнище международно България да бъде представена от комунистически отрочета като Ирина Бокова? Спомняме си, нали? Какъв е този евроатлантизъм, който не къде да е, а в Народното събрание съвсем наскоро прие официална делегация от окупиран Крим? Какъв е този евроатлантизъм? Слава Богу, имаме достойни политици и държавници. Президентът Плевнелиев, министрите Митов и Ненчев, които правят всичко по силите си, за да измият срама от институции. Но разбира се, колкото и да са важни техните постове, това съвсем не е достатъчно. Аз няма да бъда много дълъг, следващите оратори ще говорят в подробности за това, защо сме се събрали тук, но искам да отправя към вас едно послание, много категорично. Когато ви се лигавят някакви хора, които хем казват: ние сме медиатор тук, хем с Русия, хем с Европейския съюз и НАТО, говорят ви формално десни политици, които се водят гаранти на тъй наречената стабилност и евроатлантизма, че ще ли да възстановяват една летяща чиния на Бузлуджа. Много добре си спомняте за какво става дума. Те просто, колкото и да искаме да им вярваме, печелят само нашето презрение. Знайте, гарантите на евроатлантизма, на българския патриотизъм, на правовата демократична държава не са някакви ченгесаро-мафиотски послушковци с генети с нея другаде от БКП и Държавна сигурност. Не са някакви мултомилиционери, а сме всички свободни български граждани, които заставаме твърдо като скала зад ценностите на европейската цивилизация и сме готови да ги отстояваме.
както мирно, така и ако бъдем заплашени от насилие със законна самоотбрана. Нека това много ясно се чуе тук. Благодаря на всички. Благодаря на Кирил Чуканов, съпредседател на Движение Обществен натиск.